Здравейте! Днес ще направя най-лесният десерт на света. Толкова е лесен, че може да се направи с затворени очи. И за да го докажа, започваме като слагаме щипка сол, слагаме захарта, както и яйцата. Разбъркваме. Търсиме къде е пъпеша. Добавяме го. Вече имаме и пъпеша. И е време да го пасираме. Къде му е копчето? Махаме пасатора. И сега крема трябва да е готов. И за да не го изсипаме на плота и да трябва да чистя 2 часа, сваляме маската. Нека да видим. Красота. И сега го разливаме в купичките. Печем на 150 градуса на водна баня. Крем брюле с затворени очи. Бон апетит!